Здравейте, хора! Искате ли днес да играме на най-голямото Forest? Но без точно леко, ако може. Ай, стига бе! 5 часа ли трябва да чакам, за че ми се върти? Добре, нищо тук малко интернет няма. Ама няма да ни изпише, че е error. Просто ще ни изпише, че сме умрели. Така. Абе, толкова пичеше да яде. Абе, мамута. Ай, стига бе, много трудно ще трябва да яде. Аз искам да такова. Колко чисти обича, аз откъде много да отдел колко чисти. Баси. Само едно не може да едно. Добра, голяма работа. Аз такова. Чупа си дървенка. Не, трябва без това пистолет да победим, защото аз искам да си чупа дърветата спокойно. Нали го чупа, беше, но да се чупи това нещо. Майка му сяга да има пайжинки. Хора, това го правя 20 октомври. Малко, така, чекай. Не съм на училище, защото съм болна. Аз какво да правя, съм и сама даже. Сигурно съм сама, аз съм с майка. Аз забрах, че съм с майка ми, чекай сега. Така. Сега да майка ми да го при мен чува. Сега тия тъпи грозни дървета. Слава тук най-накрая да го поправя това лево, че няма огън. Да, но там има чест. Чест да взема тази тиква, защото като няма храна ще умра. Тази тиква ще... Ауф, майко. Ама всяка има тикви, бе, аз какво да ги правя. Аз ще и така да го взема таки. О, добре, че так няма вълк, защото сега да се побъркам. А тук е съндъка, аз да не ходя там. Няма да ви отварям даже. Yes, брат, yes! Аз даже вече мога да отида там да убия вълк. Майко, бе, къде ми са скрити? Искаш да ме видя леко? За да ме убиеш, ама аз ще убия. Не, този път няма да го взема, защото е баса тъпото. Аз за какво да го взема? Там е една къща. Чудесно. Ма нямаме карта, защото това е лошо. Не, разбираш, че няма да ми даде там. Ето тук ще ми даде. Червен съндък, майко, на първи ден. На първи ден ми се пада червен съндък. What the fuck is that, bro? My god. Не е възможно на първи ден. Не е възможно. Хора! Не е възможно да ми се падне. What? И сега най-силното оръжие, което мога да се бия с него. И как на първи ден открих червен съндък. Добре, аз ще го спра да го повтарям, защото съм вече съзнае, че го... Паяци. Не обичам паяци, ужасни, тъпи, грозни паяци. Ето ги харесвам, разбира се. Не, супер ужасни са. На Хелоуин, ако има паяци на главата ми, направо се побърквам и се махам оттам. Ще взем да опикаляме на някакви комплекс. Ами аз имам костюм на котка и ще съм костюм на котката и че нямам друг, няма да купувам. Но това пак е страшно, защото имам много типони. Табани футчести имам, храна и дърво. Ма защо нямам? Хора, вероятно аз съм като някой нуп изглеждам, ама не съм се направила така, като нуп изглеждащи. И брадата ми я няма. И направо се побърквам рад. Това е от интернета. Сега ще изглеждам като пълен нуп. За сигурност. Ще изглеждам така, защото съм се заслужила. Така. Знам ти грозния бънифот, който искаш. Аз си вземам добичката, защото вече имам брада, не ми трябва то грозен, ужасен, тъп фенер. И то за какво ми е? То нищо няма да ми се падне, като го взема. Какво е да ми се пада, бе? Да го ще ми се падне, айди. Не, ма бас тъпя чест. Поне да беше червен отново. Или златен. Или голд чест. Айди. Така. Бегайте вълци от мен, защото като са не са махнете от мен, сега ще ви изкъртя газа на две. Ако дойдете до мен, ви изкъртвам газа. Така, ще взема само и това, знам, че там има чест. Трябва да бия само едни костадинки тук. Здрасти. Изглеждаш като нуп. Видя ли как те убих са? Той пистолетчето малко не се вижда, аз какво да направя. Хора,
аз винаги правя така да ме убият. Храничката взимам, защото като няма храна. Така и тези грозни трупове взимам. И то чест взимам. Да го отворим. Бастъпто, брат. Ма това не е вярно, брат. Ма защо? Феята на зъбките е тук. Да ни поздрави, че е Хелоуин вече. Честит Хелоуин и на вас, знам, че още не е дойдо, ама идва. Хелоуин. Много съм вълнуваща, бе. Гладна съм, така че ще смея да те убия. То ми е пълното, бата. Какво да направя, като съм на малко? Да съм аз виновна. Да умирам. На втори ден да умра и даже съм още по-зле. Майко, сега като ме убиеш, аз те убивам, чуда. Не влизай в къщата, защото искам нещо да направя. Моля ли да ме усеш? Да, ето грозния. Умирай. С майко, как се стреснах, като дойде при мен. Ще умра. Хора, ако умра, направо няма да почвам отново. Истината ви казвам, няма да почвам отново. Само взимаме и тя без храната, защото трябва да взима газами. Само ще отида до някой вълк тук. И до някой гъс. Всъщност аз трябва да бегам и съм гладна и съм с малко сърца. И Лена ще дойде. Защото сме на втори ден, то на първи някак да не убие. Защото поджалите, защо трябва да умирам на първи ден? Един път някой умря на първи ден, ама не съм аз. Един път играх, ама и не знаех как се играе, защото аз за първи път почвам да играя играта. За първи ден. Ще ям две тикви, не ме интересува, че ще умра. Така. Нормално е да умре човек, аз съм умирала от тикви. Но сега няма да умра, защото са вълшебни тикви, Хелоуин. Аз ще се побъркам, като се изкажвам, още един път се побъркам. Пак ще побъркам. Не, пак ще се побъркам. Отивам да взима тези 3 вълшебни тикви, даже 4, даже 5, даже 6. Кой беше тук, бе? Чух някой да е тук. Не, ами чух Еленко. Пеленко. Може да го щупа той. Иначе бе, дразнат ма тези пайци. Искам да го щупа това дърво, за да падна тези пайци оттам. Майко, ядосвам се, защото изглеждам като пълен нуб. Майко, изглеждам наистина като пълен нуб. Не вас, хора! Ядосвам се още малко. Още малко. Не спирам да кашлям и гърлото ми се променя. Не, направо. Не съм кашляла до сега, ама имах преди, че гласа ми е променен и така ме ядосва. Тя да взема тук 100 500. Не знам какво, ама са тикви. Тиквата на главата ти е да ти, брат. Ако някой се казва тиква, да му е на главата. Няма човек, което да се казва тиква, разбира се. Ма някой като се казва така, съжалявам. Трябва главата да му е на тиквата. Защото ние имаме тикви на главата. Знаете ли? Не всички хора, даже аз имам тиква до главата сега. Не, аз сега имам тиква на главата. Ма как така не бе, имам тиква на главата. Искате ли да ви покажа снимка, че имам тиква на главата? Не, моля да ви покажа снимката и че не. Ви си я служите тиквата да видите как ще изглежда. Много хубаво. Ето вълчета, ако ме убие, аз ще му изкърта главата. Вярно? Ай са. Майко, ама кога го направих на Лео 5? Не мога сама да правя Лео 5. Иначе съм пълен мил да го направя това Лео 5. Ами аз съм мил, защото не спасявам детето. И ако се замисля на мен, без това не се спася дете. Здрасти. Искам те за лайно. Не искам те за вълк. Айди, мани, моля те, питомя. Айди, умирай. Ама сърбима, аз затова не мога да го питомя. Сърбима. Пълни нуби. Ти си нуб, вълчо нуб. Ти си пълен нуб. Майко, ще се побъркам, като не стана още един път. Ще изяме едни две тикви, като се ядосвам. Няма и това, че вече съм да се напълня корема. Ама ще отнеме малко време да отворя този чест. Отнеме малко. Много да ви храните.
Енчо. Ма не ще дойде, бе. А къде ми е вълка? На то. Не, искам да си го опитам. Няма да посмеете да му убиете. Чухте ли? Иначе ще ми светя в очите. The skibble skits not error. Най-накрая става ден. Тук не става ден. Тук става малко червено гърлото. Айде. Yes! Защо е бяло? Голяма работа. Идвай, бе, горник. Айде, идвай! Така, къде има още вълци да се опитаме? Наго второто вълчо ноквици. Първо трябва да си го апгрейд. Здравей. После... Наш умира. Би. Пак, що не ми помагаш, бе? Ще да умра заради теб. Ма не ще да умра. Към се малко моркова да събера за този лайнор. Не, ще убия, ако се мрънеш. То съм мрънна, ама вече такова. Няма да убия. Сега гледай сериалата и се махай, защото си е лайно. Не прилича като лайно, наистина. Защото е кафя лайно. Това прилича на Уенда. Ето вълк прилича на Уенда, ама то не е котка. Офи, ти приличаш на Уенда пак. Бе, дотка. Още малко ми остава да го апгрейдна това лайно нещо. Искам да го апгрейдвам вече. Айде, няма да стане. Искам да го апгрейдвам. Вече бегаш. Как се казваш? Лиуроло? What the fuck, не мога да ти го прочита това грозно име. Как се казваш? Това никога не съм го отваряла, искам да кажа. Тук има карот. Още един карот ми трябва. Добре, дайте си в моята къща по нещо такова. После те махам даже като ми го е апгрейднал. Айде, бей. На те искам, защото приличаш и ти на лайно. Айде, не искам повече. Чакай малко, това къде аз трябва да си направя карта. Бъркана съм, наистина. Един, два, три. Значи картата му мръсна гадна. Айде, бе, дете мръсно. Отивам да си го апгрейдна. Не, въобще не знам къде, ама трябва да ви канам сега на къде е. Ужас. Добре, внимайте са. Оли. Моля те се бега от мен, защото ще наплескам, ако не се махнеш. Офи, страх ме! Защо тази вечер да ме убият? Не, се побъркваме, брат. Тая вечер идват мен, не ме интересува. Къде е любимата ми къщичка, която ще ме убият, разбира се. Не е време да ме убият, тъй че няма. Но не става и ден. Не става ден, добре. Като стане ден ще се побъркам. Защото това не го иска с ден, ами го иска с вечер. Не. Защо това дете е гол, значи се ядосвам. Прекалено се ядосвам, то пак става. Чук. Чекай, трик. What? Oh my god! Thank you very much! Oh my god! Yes, bro, thank you very much. Направо съм вълнуващ. Трек. Още едно ми даде. Аз съм супер вълнуващ, защото ми да го даде това. Thank you very much. Тя ми в тази къща. Майко хора, извиняй, че викам така, ама ме изтрах малко. Извиняйте хора, че така викам, ама ме изтрах. Хора, супер вълнуваща съм, че ми даде поне една усмивка. Защото като ми даде усмивка направо, като ме превърне в жаба, убивам ме. Ма как човек ще ме превърне в жаба, бе? Да не е магийска. Направо, че го убивам, не съм доволна пак от теб.
аз съм доволна. Алфа вълк, мечка. Полярна мечка. Брат, каквото и де трябва да взема. Не, каквото искам да взема. Защото аз имам и за всичките неща от там, които ми ги избират такива трейди. Да, и всеки мен може да мисля. Майко, носи ти мръсни топове, бе. Не ви искам, аз имам 2 светещи къщи. Едната е там, едната е друга там. Но чак за другото дете, съм като му той. Мага. Брат, как посмя да ми го дадеш?